Здравейте, приятели на ТВ Приключенията! Днес, вторник, 16 февруари 2021 година, вече около обяд, сме решили да се разходим в снежната Люлин планина. Малко необичайен ден за разходка. По принцип караме уикендите, но сме длъжни да се съобразим с времето. Пресен, хубав, пухкав сняг. Не е за изпускане. Още повече в нашите климатични условия, които се промениха, това вече е рядкост. И трябва да го хванем да се позабавляваме както наред. Макар и със закъснение, пристигам. Тук са и Цецо и Апостол. А трябва да зареда бензин. И да потегляме, че бате Ники сигурно умрял от студове. Както обикновено, разходките ни в Люлин планина стартират от Лукойл Горна баня. Тръгваме от Лукойл. Слънцето ни се усмихва. Тук вече се би изкопали яката работа. Събрахме се цялата група. Бате Ники ни чака тук сигурно от половин един час. Но е слънце, така че се надяваме, че не е премръзнал. Пуши си цигара. Вече сме четиримата, които сме планирали да караме днес. Аз, Апостол, Цецо и бате Ники. И сега ще се позабавляваме по снежните трасета на Люлин планина. Ето така се карате, бе, приятели. Липсват ни само пури и питиета. Това е положението. За каране по-късно ще говоря. Отправяме се към връх Дупевица, най-високия връх в Люлин планина. Ще се опитаме да го качиме в зимни условия. Все пак имаме и спортна машина с нас. Kawasaki KFX 700. Бате Ники е с Can-Am XTP 1000 2018-19 година модел. И Цецо е с стария боец, мечката Yamaha Grizzly 700. Аз управлявам Polaris Sportsman XP 1000 2019 година. Включваме си режим 4x4. Защото снега е на ниво. Кефа също. Бате Ники не може да вземе завоя. Гумите са му за мъгла. Айде, Апо. Наслаждаваме се на страхотната зимна картина. Истинска зимна слънчева приказка. Жабока пред мен е драпа. Справя се съвсем добре, т.е. доста добри гуми. И с рециклиран вариатор. Предишното видео заснехме точно операцията по рециклиране на вариатора. Зимното каране е може би едно от най-приятните изживявания в нашето хоби. Даже бих казал, че направо си е най-готиното, най-приятното изживяване. Най-вече в такива слънчеви, прекрасни зимни дни. Температурата е изключително подходяща за каране. Достатъчно студено е, за да имаме един пухкав сняг. Да не се топи. Защото когато снега стане мокър и тежък, не може да се кара или става твърде неприятно за каране. Сега е прекрасно. Студено, достатъчно студено, но пък от друга страна не мръзнем. Защото според мен температурата е някъде около минус 5 градуса.
Тук все пак сме и на по-висока надморска височина. Сега ще проверя точно каква е. А не мога си на цела GPS в движение, на цели го. Значи надморската височина тук е 1257 метра. Наближаваме най-високия връх в Люлин планина. Връх Дупевица. Сето ни води. Тук той е най-опитния в този район. Това е домашната планина на Цецо, дето се вика. Той вече близо едно десетилетие обикаля с различни офроудни машини. АТВ-та, разбира се, главно. Е, тук висите гаражи на танковото поделение. Апостол е с доста добри гуми, но въпреки това тук ще има на колене. Ето тук вече сме на колене. Просто трябва с повече газ да се влиза в тия завой. А, ще издрапа. Ще издрапа, снега е подходящ. Ей, моите гуми са за мъгла. Хайде, тръгнят. Това не беше добра идея. Драги зрители. Заврях се като най-големия вдал. Просто трябва да се дава повече газ. Някакво ленче. Еле. Давай, Апо, няма да му се плашиш! Трудно се пробива партината. Няма да пробваме от тука. Не е толкова стръмно. Я, качихме го, бе. Браво. Браво на мене. На върха сме! Това жабак е до там. Прекрасно! Приятели, това се оказа, че не е връх Дупевица, а е друг връх, втория по височина в Люлин планина. Дупевица е там отсреща. Но тук е по-добра гледката. Ето сега виждате и града на мечтите. Перник. И той е заснежен. Не знам дали го чистят. Поне вода дано има. Ето го и Софийското поле. Вижда се в далечината и магистрала Люлин. Бонсови поляни. Въобще цялата ни прекрасна столица е на длан пред нас. И в далечината Стара планина. Да. Тя Стара планина е доста дълга. От тук до морето отива. Его е и връх Копитото и телевизионната кула. Сериозни преспи, драги зрители. Това е над метър преспа. Жабата обаче закъса. И никой не му се занимава с жаби в момента. В момента правиме полеви тестове на вариатора, който вчера, а всъщност неделя, сглобихме и го взехме от ремонт. И днес сме решили да го счупим, защото е крайно време да направим следващото видео в работилницата на Цецо. Голям инат е този жабок. И така както е тръгнало, може и да го качи. Не му е лесно.
Докато не го изкопа до камък, не миряса. Голям кеф, драги зрители. Страхотен сняг, страхотна зима, страхотно слънце, страхотна планина и един непобедим жабок. Его е собственика на най-скъпата машина, елитна марка, черна боя, оранжево и червено, обаче нито го мие, нито го къпе, да не говориме за пудра, други препарати, лосиони и така нататък. Его е бате Ники, това е, пуши цигара и не му пука от нищо. Така, в момента се каним да минем през газопровода. Лявата страна се минава човек, това е страна. Да, ама това не е шубава странното там. Е, добре, успоредно, айде успоредно. Да, го пресичаш. Добре, като запоредно. Да. Апостол вече почва да трефери и да пропушва цигари. Се пускаме по гъз, по газопровода. Така, в момента се оговаряме къде да се засечеме с Пепи Мицев. Ето някаква гръплива птица в този момент прилита над нас. Явно търси да сдъвка някаква мръвка. Няма грижи, ние сме тук горе на дупа. Пепи Мицев е решил да ни забавлява днес. Ще идва с мотор. Това ще бъде голям цирк. Надявам се, че ще успея да ви го заснема и да го видите за какво става дума. Може да може, може да може да умрем от смях. Тръгваме, ще се спускаме по газопровода. Е, тук е страшно красиво. Ужас просто. Ужас. Опа. Това беше забавно. Добра идея, честно казвам. Моите гуми не са от най-спиращите. Са малко маневри и продължаваме надолу. Е, това тук е сериозната стръмнина, където я пият моторите лятото. Цецо не се шипне в мене. Бате Ники и Апостолчо. Аз тук не съм минал до сега. Като цяло не съм много опитен в Люлин планина, знам основните маршрути и трасета. На сметка на това Цецо ги е завъртял и на дъж, и на шир, и на страни, и на диагонал. Така че на него разчитаме. Надявам се, че няма да ни пусне в някои екстреми, дето ходят с КТМ-ите и спортните машини, ама то ще си покажа. Айде да видим сега дали доминатора ще стигне до Дивотинския манастир. Тук се разрази малко спор. Вие как мислите? Дивотински, ще стигнем ли? Дивотинския е в ниско също, да стигнем. Ние ще стигнем, да. Откъде да ми... Газ! Ще атакува това баирче. Да много изкачи със сериозни гуми. Браво! Айде, жаби! Опа! Тук има паднал моторист. Дали ще мога да дигне мотора? Тя предната гума... Тръгва, тръгва. Ще стане. Опа! В района се лобува. Драги зрители!
дълбока копа. Караш по шосето. Дивотинския манастир отпада. Отиваме да седнем, да ядеме и да пиеме. Стига толкова, манастира ще се молиме. Е, това не е добре. Не е добре, имам предвид, че не е добре, че не съм го заснел. Дай, дай да се върна. Айде, аз ще снимам ти го. Ето, ето и каската. Айде, бе. Дойде и каската. Изглежда, че се позагрял малко мотора, доминатора. Малко сме давали газ. Но обаче ще се охлади то на снега. Няма да има проблеми. Абе, тук има минерален гейзер. На минерален извор сме. Добре, айде ще видим на софрата за живот и здраве. Грандоман. Наредили сме машините, всичко е по конец. Ще го мислиме после, но може да отидем и до манастира. Здраве, здраве! Така, тръгваме си. Тук беше наистина адски готино. Ядохме, пихме, веселихме се. Страхотна туршия. Невероятна сланина. Може би най-вкусната, която съм ял някога. И всичко това за 150 лева. Бяхме 5 човека. Така че правете си сметка за какво иде реч. Както се казва, останахме прекалено много доволни. Със сигурност ще повторим или потретим или така нататък. Да сме само да сме живи и здрави. Сега ще ходим да се повозим още малко. И като цяло доста добре си прекарахме. Щастливи сме, че успяхме да намерим това готино място. Айде, бате, Ники, довиждане! Пепи и той тръгва. Имай парове да го купят, ваше ли не парове да го купят? Не, те... Парбе! Очета! Парбе! Е, това е истината. Опайната такива лунички не имаш. Е, това е фар. Луничка, луна. Свиря шнурците, грее луна. Тук само да не се сурне вече. Но малко страничен наклон, ето ги. Ще дам малко назад. И е, от тука ще излезе. Е така. Дайте назад! Цвето се връща. И аз ще се върне. Го избутаме. Давай!
Опа! Дай още малко. Я го пробвай сега. Пробвай сега. Е, там ще, се, там ще влезе. Не, не, дай да гума. Вали! Дай! Чакай! Дай да преца! Справихме се. Не сега как ще обърна. Тук обаче. Лед бара работи. Да бе, ясно. Да караш ти да пробиваш малко. Добре. Никаква предостива. Имаме лек проблем, бъде не знам колко е лек, обаче са ни замръзнали спирачките. И сега Цецо се опитва да ги изчисти с някаква отверка, ама предните спирачки, йок, при него. Всичко е лед. Сега ще пробива малко пътя. Идея да заобиколиме от тук през всичките тея стари бай Иванови пътища и да се върнеме през голяма бучина. Ще тръгваме. Сега ще пробивам партината. На Цецо му се вледениха предните спирачки и не спира. Да. Те са огромни. Е, тук се преби баче Ники. Е, тук се обърна. Да, да е така. И се обърна. Здравейте, какво става? Добре ли е? Абе, то е супер. Вие къде сте тръгнали на тосто? Една голема виколка отгоре през цялото било по върта, през хижи били и отиваме надолу. А, сега се прибирате надолу? Когато стихме долу и отгоре отгоре. Ага, добре. Значи всичко е наред. Всичко е наред. Окей. Айде, чао. Я да питаме Цецо как е спирачката. Как е спирачката, Емилия Дитрия? И така, обичайните проблеми при домашните майстори. Не си затягат клемите на акумулатора и през нощта нещата стават страшни. Сложни и страшни. Оказва се, че Апостол не си е стегнал клемите на акумулатора и той падна. Сега няма ток, не може да запали. И сега ще сваляме акумулатора от АТВ-то на Цецо. Полеви условия да го закачим на KFX-а на Апостол. Ще се опитаме да го запалим. И се надяваме, че ще може да продължим така, като съответно акумулатора неговия, който е
вече с много ниско напрежение ще се зарежда в движение. Сега търсиме инструменти, за да може да демонтираме акумулатора на Цецо. Песове лаят, ярка луна, а ние разглавяме акумулатори. Това е съдбата на атевиста, драги зрители. Започваме да замръзваме лека по лека. И така, скъпи приятели на АТВ приключенията. Да, видяхме се приключения, изключваме камери, нямаме вече нито батерии, нито имаме сили, нито може да записваме повече. Това беше. Надявам се, че ще успеем да се приберем. Чита ви. Тая нощ, не знам колко стана часа. Сигурно вече е след 7 часа. Сега ще погледна в телефона, в който също му падат батериите. Да, 7 часа и 21 минути. Приключваме записа от днес. И както казах, надявам се да се приберем живи и здрави в София. Направихме тук ремонтите, които бяха наложителни. И сега тръгваме към града. В момента сме в Градоман. Довиждане и до нови срещи!